примерно канаха в Израел, но там беше опасно, аз не отидох, даваха ми 50 хиляди да. долара. Сериозно? И аз отказах. И как за 50 хиляди долара трябваше да отидеш? И отделно ще да намери награда. В Телавив ще да направя. Защо? Това беше 89-та година, беше защо много опасно. Защо така сега? Аз си беше цифра. Да. Добре, ако има някой спонсор, който иска в България. Има някой, който ще да каже България. Има някой, който ще иска да го направя в Москва. Има да. Хора, които ще иска да го направя в Мадрид или Барселона или в Амстердам или в Америка. И аз просто трябва да се намеря спонсор, който да ми осигури минималното, за да мога да направя. И как ще го намериш? Интернет ще влезеш? По интернет, да. Пробвай да, хайде! Чакам с нетърпение. Аз съм готов тази година да направя два рекорда. Два рекорда? За какво и за каква? Един ще бъде седнал на земята. Да. На тренировка вече. Аз някой прави ли го това? Никой ще не може. 10 000 долара прави за един час. Три удара в секунда. Ма ти сериозно ли говориш? Седнам и тук на един квадратен метър, седнам, крак, както играх днес, крак, коляно, рамо и глава. Един час. Мога и два часа да играя. Не зависи от спонсора. Никой не го прави в света, освен никой не може и никой няма го направи. След 50 години няма го направи. Драги зрители, сега е момент. Освен моя син. Сега е момент. Ти ще се съблечеш, ще сложиш спортния екип, взимаш топката. Лесно е да ми даваш записи, лесно е да ми показваш Германия и Израел, не знам къде, не знам къде. Искам да те видя в действие и искам да видя седнал. Стоя до тебе, ако трябва ще влезна в кадър, за да видя, че го правиш наистина. Добре. И ако изтървеш топката... И това, което ще направиш, пак е рекорд на Гинес в момента на шоуто, защото никой не може да играе и 3 минути седнал. Като свършим, ще ми обясниш тогава. И виж там за 3 минути. Надявам се, че всички удара. Зрители сега са щастливи, защото има някакъв мъжки дух в това предаване и в такъв един герой. Съвсем по друг начин, мисля, мъжете уважават футбола, съвсем по друг начин жените, топката. Виж, спомням се, едно време всички коментатори казаха, топката е кръгла, топката е кръгла. А ние, дамите, се не разбирахме защо го казват, но кръгла, хлъзгава, много се движи, но когато човек е гениален, като моя гост Христо,
Се шашнах, защо ме вкара в кадър, не разбрах. Дори не мога да ти подам топката като хората. Може. И това е без тренировки, без да загрееш. Невероятно. Според тебе, кой е най-големият рекорд, който си направил за себе си? Ми най-големият е 93 200 удара и 10. 93 000? Да, за 13 часа и половина. Това е най-големият рекорд, като взех на 6 часа половин час почивка. На 6 часа? Да. Половин час, това като този американски филм, почина, уморените коне ги убиват, и нали? И след това продължих. Сега мога да направя не 93, а 100 000 и то за по-малко време, защото имам по-голяма скорост. Разкажи за тази французойка, кога беше си говорихме, дето била на 42 години, да. Триатлон? Триатлон Троен. Какво точно беше триатлон сега? Тази французойка има няколко световни рекорда и няколко пъти е писана в книгата на Гинис. Тя е на 42 години, но това го четох преди около 5 години и 6, сега е по-голяма. Тогава минава какво прави? Триатлон. Така. За 3 дена. Какво представлява? Триатлона е... 10 км тръгва, бяга, качва се на колело, кара 150 или 160 км колело. Велосипед там, 150 км? Да, и след това веднага тръгва да бега 40 късъчкия маратон. 42 км. Тя плува първо 10 км. А първо плува 10? Да, може и различно, да. Както тя поиска. Тя си прави рекорд. Това за 3 дена. Може да ги развени местата. Това го минава един ден, почива си, на другия ден пак го минава, пак си почива. Тя се знае колко си почива. Чакай, на другия ден пак го минава. Всеки ден прави тези... Да, това е около 4, около 5-6 часа на ден. Да го миниш. На 42 години. Тя да го мини. Аз мога да го мина за 7 часа. И не е направила инфаркт. Нищо и няма. Тя след това си пуши по 3 кутийки жетан на ден. А, и пуши? Да. Е, това вече ужасна реклама. Някой не ти правиш реклама ден за цигарите. Ти не, пушиш. Не правя реклама. Искам да кажа, че всичко е ген и тренировка. И вяра в духа, вяра в себе си. А ти пушиш ли, кажи сега? Аз пуша, да. Пиваш ли? Пивам след работа. А със секса, по колко си позволяваш? Не, чакай сега, извинявай, лошо задавах въпроса. Ама знам, че футболисти преди мач внимават, жените им се сърдят или гаджетата. Много е по-хубаво да правиш секс преди мач. Защото кръвта ти кипа и